Под наслов на прага на пролета премина празника в 7-о основно училище Любойвода. В програмата се включиха всички възпитаници на учебното заведение, а децата от музикалната група Алегрета с ръководител Любомир Борисов изпълниха лазарски народни песни. Децата пресъздадоха най-големите народни празници като Благовещение, Цветница, Велик ден и Гюргьов ден. Те направиха възстановка и на традицията за един от най-почитаните и обичани пролетни празници – Лазаров ден. Момичета, пременени, обикалят къщите и пеят песни. И че в дом, който му са влезели и пеели лазарки, ще бъде чисти през цялата година. Така е, когато бях момиче и аз лазарувах. Пролетният празник в 7-о основно училище зареди с пролетно настроение ученици, родители и учители, които с нетърпение очакват посрещането на пролета. Организатор на празничната програма е учителката по български език и литература Аделина Исакиева.